Докато Израел и Хамас навлизат все по-дълбоко във война, перспективите за израелска-палестинска мирна сделка изглеждат все по-далечни от всякога. Преди 30 години този мир се появи за кратко след десетилетия на конфликт. In May of 1948, a new Jewish state, Israel, was born in a bath of blood. Съседните арабски държави повеждат война срещу Израел, след като е създадена. Тогава международната общност предвижда и държавата Палестина. Но 6-дневната война на Израел с арабските държави през 67-ма година и по-късно през 73-та година войната от Йом Кипур, наред с сблъсъци с палестинците, се явяват пречка за създаването на палестинска държава. Един от най-изявените военни дейци на израелските сили за отбрана през онва време е генерал Ицхак Рабин. Той се превръща в борец за мир, след като е преизбран за министър-председател през 1992 година. Той беше знакова фигура, която знаеше цената на войната по-добре от повечето. Веднага след стъпване в длъжност Рабин предприе мирни преговори с палестинския лидер Ясер Арафат и неговата организация, определена като терористична от Съединените щати. След дълги месеци на преговори, най-накрая Рабин и Ясер Арафат се срещат във Вашингтон. Бил Клинтон събира враждуващите страни и заявява, че това не е лесна задача, но тук е нашата възможност и трябва да я гръбнем. Prime Minister Rabin, Chairman Arafat, Foreign Minister Peres, Mr. Abbas. И така на 13 септември 1993 година двамата някога противници стискат ръце и делегациите им подписват споразуменията от Осло. Палестинците щяха да признат правото на съществуване на Израел, а Израел ще започне прехвърлянето на контрола върху ивицата Газа и западния бряг на палестинците. Тази стъпка е само началото за Ицхак Рабин. На 25 юли 1994 година Израел подписва мирно споразумение и с Йордания. И още едно споразумение с Ясер Арафат на 28 септември 1995 година. Два месеца по-късно през ноември Рабин държи реч на огромно шествие за мир в Тел-Авив. Но точно след като слиза от сцената, го връхлита трагедия. 5 изстрела се чуват и Рабин пада в ръцете на охраната си. Рабин е убит не от палестинец, а от 24-годишен израелски екстремист, който се противопоставя на мирният процес. Светът е шокиран. Изглежда е загубил борбата за мир. В джоба на Рабин е намерен окървавен лист хартия с текста на добре известната израелска песен «Шир Аш Алум» или «Песен за мир». В следващите дни Израел е в национален траур. Момент на мълчание. Смъртта на Рабин разпалва страстите от двете страни. Тя е тежък удар по мирният процес и изглежда има скрита страна, която няма интерес от този мир. И така се появи вакуум в израелското политическо пространство и нуждата от силен лидер беше запълнена от Бенджамин Нетаняху през 1996 година. Не след дълго насилието се поднови, бус-бомби, които убиват хиляди. Израелците масово създават нови квартали, следват безуспешни мирни предложения, блокада на ивицата Газа и днес още една война. Но когато някой ден тази война свърши, може би ново поколение от лидери ще погледнат назад към този момент и ще осъзнаят колко близо е бил мирът и да бъдат вдъхновени от последните думи на Рабин. На всеки централен площад, във всеки град, викай и се радвай само за мир.